Сега ще трябва да ви прекъсна, защото говори премиера Денков. Президент, скъпи гости, за да има повече време да зададете вашите въпроси и да може да се докоснете до душата и сърцето на това, което донесе президента Зеленски днес. Ще започна с официалната част и след това ще кажа нещо извън протокола. Знам, че ще ми се скарат пиарите, но няма как да го пропусна. Добре дошли в Националния исторически музей. Не случайно ви поканихме именно тук, сред безценни артефакти от българската история. Не случайно сме именно в Слънчевата зала, в която централно място заема едно от безспорните доказателства за стародавната връзка между земите на днешна Украйна и България. Съкровището от гроба на хан Кубрат в село Мара Прещепина. Сред красотата около нас ние искаме да говорим не за войната, а за мира. Устойчив и справедлив мир, към който се стремим всички. Онзи мир, който ще даде спокойствие и по-добър живот не само на украинския, но и на руския народ и на цяла Европа. Днес този мир все още изглежда далечна и трудна цел. Но аз съм убеден, че той е реалистична цел. Ако всички ние не само вярваме в него, но и полагаме необходимите усилия да го постигнем. В нашата среща в по-тесен формат беше, че всички сме израснали от детство в училището си с думите на нашите възрожденци «Свобода или смърт». Няма по-ярък символ на този девиз от това, което, от това, за което се борят украинците днес. Свобода или смърт. Да се надяваме, че ще постигнат свободата и оттам ще дойде и мира. Благодаря ви. Български министър на външните работи и вице-премьер Мария Габриел.